просто е така да се изпълни. Та казвам, на пазара съм от известно време, преди няколко месеца се разделих с бившата си приятелка, изцяло по моя вина. Изцяло по моя вина, признавам си го, ние имахме един така дълъг и сериозен, трезв разговор. Казвам трезв, защото сигурен съм, че не беше пияна. Тя самата ми го повтори около 700 пъти. И тя ми каза, нали, причината е в мене, че аз съм абсолютен егоист. Всъщност, абсолютен егоист. Точната реплика, която ме накара да разбера, да погледна в себе си, да разбера с за човек съм, беше: ти си егоист и аз нямам полза от тебе. Което да, това е точно според дефиницията на егоизъм не знам някой проверява ли е в речника. Егоист, това е човек, който се грижи за себе си повече отколкото за мене. Така че, по моя вина е, аз съм егоист. Какво друго? И знаете, по някой път така, след една в края на романтична връзка, човек понякога изпада в такова състояние, не знам точно как да го нарека, но като болесно състояние. Мисля, лекарите хламидии му викат. Да. Често ли? Познато. Но не. Вижте, много връзки се разпадат поради, според мен, стереотипи. Значи, такива грешни стереотипи, които мъжете имат за жените и жените за мъжете и обратно. Например, ще почва с нас, защото ние не сме безгрешни. Сега много често срещан стереотип у мъжете, нали, за жените е, че, нали, много приплямпат, много приказват, много прекъсват. Моята бивша приятелка, за която ви говоря, били сме заедно почти една година. Тя ме е прекъснала един единствен път. В началото на връзката, нали, аз се опитах да кажа нещо, тя ме прекъсна и това е, аз не съм взел думата повече. Но и другото е вярно. Значи и у жените има ужасно много така грешни представи за мъжете. Например, много често се чува, че мъжете, видите ли, не сме могли да вършиме две и повече неща едновременно. Сега първо, аз нямам никакви проблеми по едно и също време, едновременно, да се къпя и да пикая. И като става въпрос за пикаенето, друга често срещана грешна представа у жените за мъжете е, че мъжете пикаем в мивката, когато тоалетната е заета. Нищо верно няма. В това мъжете пикаем в мивката, когато мивката е по-близо. Какво друго съм си отбрал? За футбол съм си отбрал. Да пиша. Да кажа... Сега, аз абсолютно се бях отказал от националния отбор, обаче в интерес на истината, откакто почнаха квалификациите, новите, българските момчета показаха, че не знаят значението на думата загуба по време на мачо, вече 4 мача. В интервютата след мачовете показаха, че не знаят и значението на още много други думи в български език. За вътрешното първенство, не знам, преди 10 дни гледахте ли ЦСКА и Левски? Аз не можа да го гледам, много хубав матч чух, че бил. Не можа да го гледам, бях се приготвил, бях се нарязал ракийка, салатка и точно да почне матча и просто получих остър пристъп на липса на интерес. И изключих телевизора. Big Brother, друга тема, по която абсолютно не ме интересува. Последващата тема изобщо няма какво да говоря. Друго за себе си, какво да кажа, значи... Нека се успокойте си. Не съм расист. По никакъв начин, но искате ли да ви кажа коя раса ми е най-противна? Не.
етап. Не, според мен ние нямаме, каквото и да се говори, нямаме проблем с расизма в България. Сега не казвам, че има една така малка група от убедени такива, но това е малкият процент, аз не искам да говоря за тях. Останалите българи по най-нормален и човешки начин си мразиме цигани. Без никакъв расизъм. Вижте, аз дори мразя вицове за блондинки. Защото те, въпреки че по някой път са смешни, те по своята същност са расистски. Не може да съдиш за умствения капацитет на един човек по цвета на косата му. И всъщност, не знам дали знаете, че има едно проучване, че блондинките, чакай, че не мога да го намеря точно къде съм си го записал, блондинките показват най-голяма успеваемост на тестовете за интелигентност. Значи, колко процента бяха? На тестовете за бременност. Това, да. Какво друго да кажа за себе си? Аз вече съм на години, не съм толкова млад, колкото изглеждам. Обаче пазя детското в себе си. Обичам все още да чета детски приказки, обичам да гледам детско порно. Вижте, не порно с деца, а порно за деца. Кученца, кончета, агънца. Гледах една много интересна драматизация Снежанка и седемте козлета. И червената шапчица беше интересна. Вълчо, защо ти е толкова голяма? И накрая ловеца разпорва вълка. И накрая, ако ми остава само още една минутка ще ми трябва, искам да свърша с чики. Аз съм си написал тук накрая. Сега и други хора говориха, много хора пък съм чувал да казват, отвънка си прикарахме с приятелката, вулгарност, такова. Че много хора казват, че не е правилно, особено пред толкова много хора, да се говори за чики. Не се прави. Аз съм се замислял на този въпрос, така съм си го поставил и смятам, че все пак е правилно да се нарекат чики. С И, а не чеки с Е, както масово се пише напоследък. Дайте да опазваме български език, моля бе. Чеки, ще правим чеки. Не, но просто искам в тази връзка да ви се похваля какъв шетьовър си ударих напоследък. Няма да влизам в детайли, само ще ви кажа, че толкова беше хубава, че вече при последващи чеки, вместо да си представям, че правя секс с жена, мога да си представям тая чекия. Но това не е тавана на моите възможности, аз съм си поставил по-големи цели и искам, моята мечта е да си ударя чекия толкова хубава, че вече спомена за нея да мога да си го използвам по време на секс с жена, за да се подобрява секс. Ето това е вече. И работя по този въпрос. Надявам се следващия месец ще се видим пак и ще ви информирам за напредъка си. Приятна вечер. Благодаря. Благодаря ви много.